Здравейте! Днес ме попитаха няколко пъти какви са ползите от ортопедичните стелки. Затова се включвам с това видео, за да обясня по-подробно. Значи, ортопедичните стелки предпазват петата от удари и набиване. Облегчават напрежението в петата, облегчават напрежението на свода, като същевременно облегчават болките в коленете, в кръста и в таза. Тази част тук, която е отдебелената, всъщност предпазва свода и цялата област около свода, за да няма набиване и по този начин тежестта на тялото равномерно преминава върху цялото стъпало. Стелките са достатъчно тънки, за да могат да се пъхат и в чехли, не само в обувки, а най-голямото им предимство е, че можете да ги изрязвате според вашия размер, както на петата, така и отпред на пръстите, за да бъдат съобразени с вашите обувки, вашите чехли, вашите маратонки. Друго хубаво предимство на тези стелки е, че са направени от естествена кожа, антибактериални са, дишащи, съответно не изпотяват краката, няма миризми, неприятни емоции. Значи номерацията на тях, показвам по-близко, е от 35 до 46. С други думи, можете да ги изрежете от този диапазон от 35 до 46. Цената им е 15 лева. Пращам се Конти Спиди за поръчка. Пишете под видеото или на телефона, който е и Viber. Чао!